От другата страна има още една зала. Продължаваме разходката си в Природонаучния музей. Ето, това е батя Митко. Да, здравейте. Да, значи той е нашия сериозен озвучител. И фотограф. Да. Така, това е бяла мечка. Голяма, огромна. Полярна мечка. Следва дива козичка. Ето. Е така да се види хубаво. Красива дива коза. Мисля, че емофони се наричаха. Тези диви кози. Така, следва семейство порови. Значи тук са представени почти цялото семейство на поровите. Златка, бялка, невестулка, черен пор, язовец, видра, пъстър пор. Така интересни са, ето. Интересни пукави животинчета, повечето. И някои не чак толкова пукави. Така, следва разред гризачи. Ето. Това са гризачи. Ето заека. Дивия заек. Всички знаем, че зайците са гризачи. И ни вкъщи си имаме едно зайче, дето прави белички понякога. Защото нагризва неща, които не бива и не трябва. Ето, катеричка. Така. Тук има долу лалогир. Това е лалогирче. Ето, пак лалогирче. Много са красиви лалогирите. Аз лично съм си хващала и съм държала лалогирче. Прекрасни животинки са, бих казала, добри. Даже би могло да се опитомят и да се отглеждат вкъщи. Свикват с хората. Следва дива котка. Ето. Значи, наистина е много голяма. Красива. Лисица, дебнеща отдолу. Много добре представена с лисичката, как дебне. Птичките и котките и те по същия начин дебнат птиците. Така, продължаваме нататък. Това е чакал. Един е малко по-светъл. Предполагам, че е албинос. Ето, другите са с нормален цвят на козината. Така. Следва вълк. Едни от любимите ми животинчета. Красиви, диви животни. Много ги харесвам. Най-вероятно единаци, едрички, хубави животни. Така, тук е мецанка. Направо все едно е истинска. Специално мецанка. В момента все едно стои до мен истинска мечка. Жива, т.е. искам да кажа. Така, тук следват също кафявите мечки. Епики. Две кафяви мечки. Така. Ето и благородния елен, за който споменах, че е едро, красиво животно. Голяма красота е, наистина. Ето това са сърнички, шаренки. Хубави сърнички.
Това са семейство. Дивата свиня или глигана. И това са малките глиганчета. Много са интересни, с по-светли и по-тъмни ивички. Много интересни животинки, наистина. Ето. Така. И тук ягуар, една голяма котка. Дива котка. Красива много. Ягуар.